Нали ви казах, това е ненормален човек. Гадем Пезарев. Мечтах да съм в играта от супер много малък е за мен той е залък, сега съм център нападател. Видех много през годините истории за разправяне за теб, най-големите за мен са малки бе. Дропваш шитчета след шитчета, аз разбивам ги като бъстър с митчета след митчета. По сайтовете да се славиш с клипчета е супер изтъркано, тикат всеки типчета. Мога много празни думи да нанижа в този ред на мисли, следиш и тънкия ми словоред. Аз съм тук и сега не съм преди и след. Машиниста съм, не ми е нужен билет. Ако ще се качеш, качвай се, че мисля да тръгвам и никой да не чакам бе. Вече се обаждам все по-рядко, но на място пей, че на газа ще ти стане тясно. Професионални аматьори да хващат асансьори, за надолу да слизат и оттам да не излизат. Препоръчвам горещо да броят до 3. Те изгряват за години, а залязват за дни. Как да ги вземеш на сериозно такива, като се правят на мъже, а после се подмиват. Не дей, че и ти си малък фейсбук бобок, който всяка вечер си ляга в 8 o'clock. Да бе да, ей, знаем те всички, и баба ти, и мама ти, и всички са ученички. Не дей да се правиш на супер много лош, защото и ти рапираш глупости за пукнат грош. Гледай си жената, децата, брадата и той, и виж некъде да не вечеряш бой. Ай сега не ми се прави, че си супер много мой, понеже оставям колата и отивам на запой. Абе, пичо, искате ли пусна едно парче, мисля да цъкна лятото? Малко само. Само малко. Между нас, нека си остане всичко. С нощи с тебе се направихме на нищо. Между нас, нека си остане всичко. С нощи с тебе се направихме на нищо. Между нас, нека си остане всичко. С нощи с тебе се направихме на нищо. Между нас, нека си остане всичко. С нощи с тебе се направихме на нищо. Няма спомени от вчера никакви. След вечера алкохоли пих всякакви.